Зима въне, сняг вали, вятър вее пак в очи. Тока спряха заранта, нафта няма ни вода. Ще дойде ли мига, в който пролета ще върне радостта. Лятото горещо, много е добре, слънце весело пече, скара бира, плаш море, стига спил да аз да пия, лято е. Ама лятото замина, на е. На е. Ай сега толкова. Ай на здраве. Ай на здраве. Да сме живи и здрави. Как се справи? Натискаш копчето.